И здравейте, това е ревюто на Борислав Николов, ето го. И сега е време да ви го представя. И това е неговия канал. Абонирайте се на него, супер готин е, да покажа малко видеоклиповете му. Видеоклипове. Ето, например, ето той с кол много ме кефи. Много е як. Трябва да се абонирате за него. Ето аз сега ще се абонирам за него. Извинете, но моя компютър малко загрява. Телефонна поправка. Те обижда. Трябва ще затворя това. Ето, сега трябва да върна преди пак да спре, много съжалявам. Това е това. Супер на гъмбол. На бягтото от училище Морига, епизод първи. Супер. Направо наистина. И например, това е една така. Него една така може да не е много готин, но мен ме кефи. Ето, това е той. Може да направя няколко клипа на малко заряжда и вижте колко е готино, него супер е направо. И да ти харесва ревюто. И вижте, това е новото нещо на Lego Ninjago. И то направо като го пусна, много е готино. Изчакайте да се появи. Вижте, не се забравя какво не е дух. Важното е дали кол наистина ще стане много човек или просто така го правят за забавление. И така, преди да спрем ревюто, падаме един такъв клип. Ето на тази игра. Не е моя, но страшно е готина. Аз сега вече да поминах това. Скоро